Здравейте, вие сте с рубриката Нашите цветя. А сега ви показваме цветето Незабравка. Специален поздрав за нашия приятел Юлиан от YouTube, който беше направил видео тези дни, че си е закупил семенца и ще ги засява. Ето това е красотата на цветето Незабравка. Цъфти точно в този период на годината, април месец горе-долу. Ако е по-топло, още март месец даже започва да цъфти. Много хубави сини цветове. Това от нас за днес. Поздрави и приятен ден. Чао, чао!